Пореден смъртоносен инцидент в завод Арсенал. 51-годишен мъж загина след производство на авария в цех на завода в град Мъглиш, а жена е приета в шок в Казанлъшката болница. Какво точно се е случило, ще разберем сега от Георги Манев. Георги, слушаме те. Намираме се точно пред порталът на завод Арсенал в Мъглиш, където близо 2000 човека прекрачват този портал всеки ден. Сега обаче пореден инцидент, за него ще ни разкаже и районния прокурор господин Дичо Атанасов. Кажете ни какво точно се е случило, какво констатирахте вие? За съжаление се срещаме отново по неприятен повод. Това, което мога да ви кажа, е, че снощи около 22 и 25 часа е възникнал въпросния инцидент, а именно взрив на завод 4 към Арсенал Мъглиш в цех Присовки. Вследствие на този взрив е бил тежко контузен и непосредствено след происшествието е починал един работник от завода, който е на 52 години. Каква е причината това да се случи? Самото происшествие е възникнало в момент на изготвяне на пресовки на веществото, взривното вещество хексоген. Точно установяване на причините на този етап, ако посоча, това ще бъде некоректно, тъй като до този момент е извършен оглед от порядъка на 4 часа и половина на место происшествието, екип от разследващи следователи, в мое присъствие, присъствието на началника на следствения отдел, главният прокурор, поради което не сме събрали достатъчно доказателства, за да посочим причината. Това, което обявиха от завод Арсенал в съобщение, което можем да считаме за официално, е, че причината за този инцидент е недопустимо боравене с тази машина, използване чук, в резултат на който отхвъркнал друг инструмент, което е причината според това пресъобщение за този инцидент. Тук при нас сега е и кметът на Мъглиш, тъй като хората са изключително чувствителни на тема Арсенал, военна промишленост и инциденти. Можем ли по някакъв начин да успокоим хората тук в региона за поредният инцидент, който се случи? Добър ден. Значи, взривът е бил локален. Моята информация е такава. Няма замърсяване на въздуха, няма опасност за жителите на община Мъглиш. Току-що идвам от общината. Дори не са чули, има някои, които още не са разбрали за самия инцидент. Така че в общината, в самата община, спокойно е. Положението в момента е спокойно. Искам да изкажа съболезнования на близките на загиналия. Това е неприятното. Няма разрушения, няма опасност за живота на хората. Прокуратурата продължава своята дейност. Иззети са всички доказателства. Малко по-рано за Нова телевизия от инспекцията по труда коментираха, че се извършват постоянни проверки за трудовата дисциплина и за работата в военния завод в Арсенал и в Мъглиш. Георги, благодаря на теб и твоите събеседници. Взривът в цеха на завод Арсенал става само месец след последната тежка авария, при която загинаха двама души, а трети беше ранен. И това не е единственият подобен тежък случай, знаем. 2008 година, 9 август, в един от складовете на военния завод в Казанлък избухва пожар. Следват взривове там, където се съхраняват гранатите. Няма жертви. Бяхме много оплашени, мислех ми, че чак до вкъщи ще дойде, защото много близко се чуха гърмежите. 4 години по-късно две експлозии разтърсват Казанлък на 12 септември в рамките на едно денонощие. Пострадали няма, но премиерът Бойко Борисов разпорежда пълна проверка на дружеството. 13 юни 2013. Заводът отново е в пламъци. По чудо се разминава без пострадали. На 28 февруари 2014 година в оръжейния комплекс на Арсенал край Мъглиш избухва взрив. От травмите си загива възрастен мъж. В края на април тази година тежък инцидент почерни работниците в Казанлък. Този път жертвите са две, а трети човек е ранен при взрив и пожар в барутния цех на предприятието. Очевидно има допусната някаква технологична грешка, за да се случи това нещо. Случаят се разследва.